Йоп, че с камас, е също това. Ооо, бе, това е. Нищото от камък, ама ние сме ги брали тието. Блока, бе. Нямам кирчок. Такова е малко. Като такова е малко на това блок. Разбиваме цимент, асфалт, всичко хопатко. Какво правите? Джобче за скамас. Сега, че по погрешка купих пържола, моля си направи. Направи сръбска скара, човек. Ай, че той ще хвърля с кирка на яйцето. По средата, коли им, без им. На дриска, изнася се. Штоинк! Окей, игра! Джобче за голям скамас. 3, 2, импровизация. Интро 3, 2, 1, дами и господа, здравейте и добре дошли в тази игра на Егор. С мен не са Хеванбул и Никчедно. Ние сме най-големите професионалисти и днес ще направим едно изключително добро представяне. Капа. Ще направим едно 2, 3. Джобче за скамас. Демек нищо. Абе, аз защо обикенам такъв кръг, а не правя нищо полезно? Аха, така мога да правя полезно. Изпис, че си умрял. Изпис, че си умрял тежко. Аз ли? What? Не. Не, аз направих тежко и ляхо. Момчета, това защо не дава нещо? Защо това не дава нещо? Той убира тук всичко. Вижте го! Къде го? Той идва, ще ни убие! Идва, бе! Ей, искам аз! Кой идва? What? Убили ли? Чакай, не! Ела тук да пазим. Идва, бе! Искам аз, е също. Аре! Ооо, бе, това е. Жертва се той за отбора. Браво. Направим много добро джобче с камаса. Сега ще той отпак, нали знаете? Да, знам. Дайте да му пречим. Аз ще го гадаличкам, вие какво ще му правите. Добре, аз си купа мечле. Да го подстригам. Мечняки си. Едно такова. Как се купува меч? Аха. Ой. Аха. Иде. Някой друг да се жертва този път. Къде? Къде е? Аз сега ще му отворя главнята. А, така. Добре. Аз купам малко храница. Че ми изхвърча железото. Добре, сега ще купям много. Бахара, злата батко. Подай паршолата там. Подай паршолата. Как ме напомпи? Бахара. Чакай, къде не е яйцето? Аха, ясно. Добре, отивам аз на скамази. Аз се чувствам много голям професионалист. Чувствам се професионалист. Чувствам се умрял. Чувствам се... Чувствам като обикновен човек. Подай блокчето там. Така. Имам 15 злата. Да ви хубаво направя с джобче за евро. Моите там още 4 евро. Така де. Уу, найс. Добре, ще взема един... Може ли пържа лабатко? Чакай да си взема малко храна. Ти меч даже получаваш. Получаваш оригинален железен меч. Оригинален. Нищо, то от камък, ама ние сме ги брали тия тухли. Приясно да набран меч. Взей се пържоля, оп. О, е ти още една си имаш. Това е джобче за евро. Добре, аз се взех малко блок единията. Отивам да запушам така яйцето. Тук е пълно с злата, джобче за злата има. Някой да не ни чукне яйцето, че ще стане лошо. Тук го обградихте ли? О, да. От най-обградените. Скаше лагови. Два диаманта. Чакай, красиво. Яйцето е за слабите. Някой има диаманти в себе си? Един. Значи още един трябва взема и ще... Че малко сега. Така, ще направим така штоинк. Имаш ли джобче за блокочета? Да, имам блокчета. Ооо, тук имам джобче за супер много диаманти. Печагата стои и въобще не гледа си стори такъв. Аз ги обрах пред очите му. Направих тежък скамазия душия. Аре, умри бе! Нашето яйце е от най-запушените между другото. Само да кажа. Мама, имам 10 диаманта почти, 9. И два стака... Ехе, чакай малко бе човек, ти какво направи? What? Прави джобче за евра. Джобче за евра, тежко. Какво... Коструба бронята? Аха, по желязо на парче. Един го приключих. Къде ни е... Знаете ли къде са ни диамантните генератори в базата? А, е тук долу под една пещера е малко. Скрит. Той. Ела. Е тука. Защото имам 10 диамата, мога да го активирам, даже мога да го обгрея. Направим една штоинговица, аз имам да пазя нашето къщи. Добре, вече имаме диамантен генератор активен. Найс! Ой, вие сте апгрейднали това желязото? What? Найс! Това ще апгрейдни златото. Джобче за злато. Злато или злато? Естествено, че злато.
Така. Добре, аз тръгвам да инвазирам тук съседния остров. А, защитили ли сме малко или много? Много сме защитили яйцето. Достатъчно малко. Достатъчно много. Джобче за скамас? Джобче за скамас, достатъчно малко. Штоинк. Искаш ли метален меч да си имаш? Знаеш как яко падна? Представям си. Направили му штоинговица. Много забавно падна. Оп! Злоба ли умре? Злоба, да. Ето малко ресурсовица, аз имам да бия хора. Ей, я. Тук такова е малко на мен, два блока. Нямам кирчок. Такова е малко. Като такова е малко на това блок, разбиваме цимент, асфалт, се чехопатко. Попрате, а само бързо. Хвърлям един блок, човек, той минава покрай него и пада във война. Значи, в... оглеждам се, нищо смешно не става, влиза в минута и двамата се насират от смешно. Нищо не мога да хвана вътре, което е за това. Всичко изпусна. Джобче за скамаз. Джобче за евра. Отгреднах всичко аз тук. Апгрейдват, тук има тежки диамантени. Помощ! Залежи. Диаманти като вестници, ватко. Джобче с диаманти от Сакега. Чакай, то справи джобче с камаз. О, направо отворих с камаз. А между другото, тук PvP-то какво беше? Старото лошо PvP, гадно, нали? Старото лошо гадно. Аз по-пам се едно с старото, ама пак ги отваря. Така ли, то старото беше хубаво. Някой може ли блок с камаз? Да даде тук. Джобче за блокня. Джобче за блокня, дай тук. Айде. Идем тук. Идем там. Така. Там тарарам. Блокчета има тук, блокчета има там. Гони ме, крипера, търси ме, скелета, бам. О, някакъв розовичък. Джобче за скамас. Кажи, майк, аз съм с брадва. Отворя главнята, ей. Вижте, целеш съм в мрежа. А не яш злат няма, защото аз имам 3, бе, момче. И ще никът ще ще препърди. Аз го бия с кирка и си чу, що не го убия. Браво. Да, спомняте ли си епичните боеве с кирки? Майка... Е, сега това ще го намеря. Е сега. Аз не си го бия с такова и си чува какво става. Всеки път, като си чуя Никича да кажа, е сега ще пръсне, след малко аз умря. Не знам, това е някаква поличба. Тежка поличба, човек. Мога да кажа, че формата е време на костта е вече. Капа 2-3-4. Капа 5-7-8. Айм пържолак, 3 моркова и малко. А, добре, че си изхвърлихте коженяците, не мога да се облеча. Мога ти дам гащи и шапка, искаш? Ето, заповядай. Една шапка ми, дай че ми изгледа. Джобче за шапки, пак. Трябва ми джобче за чула. Дайте диаманти, имате ли? Айде, що? Имам 7, между другото, обаче си ги пазя. Обрах като куч. Искам меч. От злоба умря. Да. Айде. Ооо, той е скамазняки с. Помощ. Аз го поря накрая. Бия го и ги помпам, разбираш с кирката и не ми пук. И се чудо, викам това, що не мрева, аз съм с кирка, с брадва. С кирчока, ако му задаваш и той не помръдва. Припомпан тежко беше, с кирката. С кирчонцата, направо след това му разпреструктурира, бе. Какво? Капа пас. Не ме бутай джобче за евра, влего. Добре, изгласи, че съм взема диамантерионе. Ай. Ай, то някакъв хънгри
Скрол, той ги сфарми всичките, какво става? Те розовите фармат всичко на живо, братче. Само да не изфармят яйцето, че ще стане. Опа. Ние да ги изфармим. Айде. Еми, не се получава нещо. Джобче за диаманчета. Да, тогава ще подкупим да прибият другите. Че му фърна една дотки за гара. Лахбар! Братце, цвикам, батко, давай троши. Идем тук да правя тежик, лахбар. Айде. Някакво броня си купа. Може ли някой да ми даде блокчета? Че това пак идва. Защо няма лукове, бе? Има лукове. Не хич. Има 20 диаманта. Вземи кирчока и го научи молеца. Ай сега взимам кирчока и сега буквално. Ето, купувам същия за 10 злата. И му влизам. Джобче за злата. Да му обърне капачките, не ме стреляй. Защото е сега ще ми капя пържо и... Хапя меса, хапя работи. Първо имам пържова. После... Защо има само обикновено лукове? Няма ли хубав лук? Ами, защото нямаш джобче за евро. Да. Имам 20 евро, ай как? Имаш ли джобче за евро? Пълно ще е твоята уста. Цял живот с храница. Ай, злато е такова. Аре, хуйни ги бием. Ай, чакай! Схвърчаме златото. Чакайте бе, чакайте бойния конт къде се приготви. Бойния конт? Кумшиите са ми хвърлили око. Нещото на много лошо ме гледат. Аре да не се бием с розовите, дайте малко да избием компенсите. Айде да не се бием с онен, дето не умира. Той е някакъв чойтър. Чойтърняк е той. Тъжък. А, какво струва? Тая вечер ще кажа ли нещо както трябва. Колко струва диамантен меч? 12. Или айрон? 12 евро. 12 евро, мали имам само 4. 20 евро. Гип юро. Ще взем малко златни ябълки. Я не видим другия меч. Има ноч ябълка за 32 евро. 16 злато. Имате ли злато? Да, ети 8. О, благодаря ти. Тук един го отварям. Чакай, аз идвам да отварям главни. Идвам на мида, на мида. О, внимай, че той е много тежък скамаз, внимай. Не, той че да му покажа кирката да се изсети. Ето я, моето момче. Познате ли ти? А така, киркока пауър. Айде, обаче... 23 евро взема, ама не си апгрейдваме диамантен генерал. Я да отидем при тия да ги апгрейднем, искаш ли? Айде, къде са? В дясно ли? То дето тук дойде да ни е. Е, той иска 25 еврато генератор. Мале, как паднах от злова! Това много внимай, това е много тежък скамас. Как бе, как го правиш бе момче? Как ме бутна с... Ле, някой ме бутна с лук. Кой ме бутна? Линкън, еса. А защо? Що си купувам стрели, като нямам лук? Значи 15 минути се обличам, брато. Излизам и ме бутат по най-тъпия. Дайте да му направим апгрейд някакви, си искате ли? Или вие сгубихте всичките евра? Поне не се хвърли сам. Нямаше да мят, ако сам се хвърли. Е, някакъв стори отгоре. О, видях го. Чакай, че мятам с кирка. Хвърляй с кирка. Хвърляй с кирка. Виж го, уби го. Как да се кача ма, батко? Идва. Видях го. Трябва се да помагам, защото нямаше как се върна. Хвърляй му с кирка малко на това. Имам само два юмрук, къде е? Ето го така горе хвърля. Абе, то пак с този лук, значи... Хвърля му стрела. Хвърля се с чини, бе. Хвърля му с пържолица, всичко, което имам. Дрехи, мрехи. Ей, аз знаеш каква хубава работа направих. Помниш? Не, ще умра. Ще пръдна. Момчета, дайте блоковици. Ела да ме откупаеш. Чакай. Моля ви се, елате да ми откупаете малко блокове на мене. Спешно! Абе, спешно! Пак не ще разбрах. В менюто съм двама трябва да купа. Давай, че той ще мята с яйце. Трябва да ми блокове. Блокове, плиз, блокове. Това какво направи? Блокове ми дайте! Апгрейднах диамантен генератор. Вижда това стоит кайфелмата колари, дайте блокове, човек. Ще пръсна.
Не, че по грешка купих пържола, моля си направи. Направи се ръбска скара, човек. Не, мисля, не, как сме още живи. Меше на скара, айде. Къде си ти, къде си? Да, трепери. Ето къде горе съм. Помощ. Къде си горе? Горе е така най-отгорето. Погледни надгоре, има един скамаса, съм под него. Ай, че той ще хвърля с кирка на яйцето. А ти защо не се хвърляш от там просто? Ще умря. Еми, неприятно. Хвърли го. Хвърли го. Какво да правиш? Квот на картинката това е. Това е кушен. Това е кушен. Това е кушен. Да си купа кашка за евро. Айде! Ама той, аз казах, че той ще хвърля с кирка на нашото яйце. Къде? Ама ще се хвърля с кирка на главата му, по-добре. Е, там е горе. Купам кирка с евро. Ето ти гъщняк. Има ли гъщняк? О, супер. Кожен, кожен пантон. Тежка мътра. О, ес. Убиха на тия жълтите, на тия... Момчета... Розовите. Аз се чувствам застрашен. Брейн фартнах, ще пръдна. Сега... Брат! О, си купай... Не мога. Метални обущя. Чай сега. Искаш ли диаманти? Ето ти 10. Дай, ето ви кирчок. Вижте, мога да хвърлям с диаманта на кирка, тя боли ли? Обаче кожния пантон ще го запазва, не може, това е емблематично. Не, ще купим метана. А ти си някаква мрежица. Мрежни, аз съм аз. Той е с мрежещи такива гащи. Аз съм филтър за скамас. Ти си с жертиери тежки. Да. Това беше грешната мона. Как се каже? Мона за гатницата. Ма от къдя на къдя. Молодек на дек. Ще съм с 4 евро и си взимам меч диамантен и отварям главни. Не, трябва да кажа, отварям главни, защото умра. Аз имам всичко. Чакайте, че ще си всичко. Искам да сложа твърди гащи. Имаш ли лъкче? Луковица? Не. Момчета, айде да инвазираме останалите яйца. Искате ли? Не. Добре. Чакайте, че тук се родиха много евра. Лесни евра. Лесни евра, хаштаг. Имам 5, такова. 5 евра? Да, още. Добре, имах, ама отиди. Диамантения меч колко струваше? 16. 12. 12 евро. 12 евро. То е ефтиното газо. Да, всеки да си купи. Направо ще ги мятам с кирка после. И аз си мисля, че имам всичко, ама... Ма чакайте да не бързаме, че може да стане с камазия. Трябва елегантно да го караме. Елегантно. То фърга с кирки. Фърга с кирки. Искате ли една специална стрела, господине? Не искам да не ми крадеш еврат. Дай евра! Гип евра! Една тортица поставям тук да има. Ако сте гладни, имам чета фирма на парти. Аре бе! Оттеглям се. Достойно. До центъра за малко евра и се връщам. Ей, не дай да ходиш сам до банкомата за евра. Ще скъся джобчето за евро. Да, да. Ще стане лошо. Ще стане скамазия. Ще стане ой. Окей, евраци. Да няма ой, бе. Да няма ой. Къде сте ви? Че се загубих. Къде сте ви? Не, това не сте ви. Хвърляй с кирка и ще познаят. Хвърлях кирка? Това ли? Това трябва да е. Толкова мостове на други места, да решим. Път като се прибира някой прави нов мост, да ръчи. Нещо такова. Лесни мостя. Наследница на Колю Фичто. Айде. Фичо Колюто. Абе, всеки се е назобал тежко. Това ще е туго. Зубняки си. Тегавина. О, гледай тук колко стрела има човек, направо. Колко стрела? Много стрела, бако. Много стрела има, момче.
Никой не яде торта, това си е опат. Абе, аз се дубликирах някак си стрели, какво стана? What? Вие какво става? Що ги хвърля това, бе? Вие сте магиосник. Добре, да ходим до центъра за малко евра или тук? Чакайте, е, сега съм готов, аз и може да ходим за евра. Много евра. А тук има някакъв за нас, внимайте! Къде е за нас? Бутам го с кирката, точно... Чакай, чакай, отивам да му задам еврата. Задай му еврата. Им лък. Двама са, помощ! Помощ! Да, нямаме нищо. Дай да ги отсеем. Дай да ги отсечем. Ай така. Глава за евра. Умираш ли? А, тото сбяга. И той умира. Ай, то си има ябълка. Ей, сега ще има ябълка, няма глава. Положението е бият на майко, колят ме. Един избяга. Падай долу. Падай долу. А, той как падна. О, отим да ги отварям аз. Ай, ай, ай. Да, има мост. Ау, на половин кръв. Дай да бегай! Няма. Гопто, забрал ти да. Човек, той наизнесе всичките, какво статка. Добре бе, той безсмъртен, аз знаеш колко време го помпам. Падай бе, скамазняки се. Ама я го бутнах. А, не, не съм... Ой! Аре, аз им препрасках хейцето. Браво. Айде, време е за съд. Аз умрях тежко. Честно, аз съм... Вашите очи. Айде! Бъде нашите очи и нос. Време е за сън. Валхала! Валхала! Айде, падай! Скамазняки с донеки с... Айде! Посредата, колим, бесим! Айде! Джобче за евра. Файс, къде си? Файс, къде си? На средата съм. Тук гони се злобата, да. Линка, линка, линка. Ей, линка, линка, линка! Колим, бесим! Дай да ги правим. Пробваме. Той го бяга това на един кръв. На един кръв. Той е на един кръв. А така, изяща го. От мъстете за това, брат, към аз. Време е за сън. Давай, дай, гледай как твои фасада намреш от злоба само. Давай, бе. Ти го сгърчихте в угола. Колът на майко, бесът ме, дай. А така, време е за сън. Избесихме го. Ой, чакай, че някой друг ме беси. Просто да се ви помпи отгоре от това. На дриска, изнася се. Штоинг! Направи бомба. Помпи глас, опа. А че вече стрелям вилангера. О, има трима, от трима от розовите скамазници, внимайте. Да, ще те са много, вайс, дай да отидем да вземем ябълки, че няма. Айде, айде, ябълняки си. Колят на майко, бесят ме. Не ги избесихме, изколихме ги. Аз съм сигурен. Чакай. Точно в този момент, който сте го на гърчата глас, аз викал, майко, колят ме, бесят ме. А вие от един е с устата с толкова. А той във фъгове човека няма ни наляво, ни надясно, вие го припомп. Да, да, да. Направим с 28 диаманта. Мога ти дам още 5 и да си купим една голяма ябълка. Ноч ябълки, за 32 евро. Много добра. Ами ай купуй. Купих кило ябълки. Айде. Добре. Да, спомена ноч ябълка, вече си ги отворите. Ти си таран тогава. Бум. Имам още 11 диамантни актис. Трябват ли ти? Обаче вие също мога да направите доста диаманти има на центъра, мога да вземете диамантите от центъра също. Айде. Находим. Да си вземете по-още на нучния. А тук има ли... Минават от ляво са те. На вас. От ляво от центъра. Ляво от центъра. Видя ги, видя ги. Ева дай скамазима и тук е тия. О, те зелените са ималите първи яйца. Чакай, къде си, къде си? Те убиха яйцето на призелените са. Той издали по средата и седвам. Добре. На острова на зелените са. Варди. Аз ще ви информирам. Трябва да направим Валхала, докато са... Да, да, да. Трябва да направим... Идват към центъра, идват към центъра. Давай, бързо. Към къщите. Двама са на центъра. Давай. То какво прави тук? Ще ги бим ли? Бим ли ги? Давай. Давай, че... Чакай, аз не съм там. Ой, ой. Чакай, идам. Давай. Той то, бе. Бой. Чакай, чакай. Идвам. Той е сам. Ма то други АФК, май. Няма една ябълка. Не АФК, внимавай. Опа. Бягай, бягай. Стига, че ми смешно, бе. Аре, бе! Пада, бе! Виждаме джедайски дуел. Умрях. Брат. Давай. Ники, че ви дай само разми. Яш нучнята и му отвори главнята, давай. Айде, умирай, бе! Ще там мятам с кирка. Валхала! Ама защо спамиш, бе? Тук не съм спами, бе.
Отвори му, поне един я трябва да отместиш. А така, дай му момче, натисни ги. Давам ли им? Давай, получават давай. Ли се? Те и тия май с ноч, между другото. Да. Някакъв цено жест. Ой! Какво стана, бе? Щупиха ми каската, щупиха ми живота. Просто щупиха върно каската. Еми, бах, ти искам мъзнята, човек. Е, това е. Е, го мързня. Играта, в която никога няма да победим. Джобче за евра, знаете какво направите, посетете каналите на тези двама канали за евра. Джобче за евра. Отворете нашето джобче за сабскрип. Налейте по един сабскрип, по един лайк и с вашите си следващия път. Чао! Чао!